Силе, на първо време поздравление за третото място на турнира Ваня Войнова. Какви сте впечатлението от тези 4 мача през тези 3 дена? Аз съм много доволна. Момичетата много се стараха, много израснаха. Ние преди това направихме един лагер, в който тренираха дворазово, много мотивирани. Самия факт, че ще играят на този турнир. Мисля, че беше много полезно, както всяка година, когато правиме такива турнири международни. Най-голяма полза имат децата, независимо от резултата, дали падат, дали бият. Естествено, най-хубаво е да побеждаваш, но най-важното е, че те израстват. Срещат се с отбори от други държави, различни стилове. Имахме шанса да биеме всеки един отбор. Даже мога да твърда, още първия матч с испанките беше доста равностоен. Изпуснахме го в последните минути. Надявам се това да ни е един урок, че най-важното и трябва да се концентрираме на първо място в защита, в личната отговорност и вече по-лесно ще може да побеждаваме. Това за тях беше едно голямо училище, израстване за как да побеждаваме по-напред. Ти спомена така испански и сръбски отбори от Северна Македония. Така сериозни държави, няма какво да се лъжим в баскетболно отношение. Как ти се сториха противници и къде ние трябва, може би, като държава, нали, да работим, за да ги стигнем поне малко, да се доближим това ниво? На този етап не мисля, че се различаваме много. Като стил на игра, горе-долу, като изключиме, нали, сръбкините, които малко за тази възраст за мене, но това вече виждане на треньор и тактика, малко повече ги избива отдолу, ги събира ние в тази възраст, защото 50 на 100 от децата са по-малък набор, 2012-та, по принцип турнира за 2011-та, ние сме половината по-малки и ни е по-трудно да стреляме отдалече и става по-трудно за игра. Примерно при испанките го нямаше това, но горе-долу сме на едно ниво като виждания, това, което гледам. Съжалявам, че ние бяхме поканили Фенербахче, не успяха да дойдат, имаше проблем с визи, трябваше да бъдат на място на македонски отбор. Щехме да видим и малко по-различно виждане, но горе-долу сме, мисля, че не се различаваме кой знае колко. Един стил на игра, give and go, passing game, без да си играе с pick and roll, което е много хубаво в тази възраст. Защото трябва да знаят от сега да се научат, че най-важното е да си преодоляваш защитника сам, след това вече идва помощ. Точно, един на един, за всичко започва от един на един. Започва от там, да? До година се надяваме като цяло да може би пък Фенербахче да дойдат наистина. Сила, така за последно от това интервю, предстоят края на сезона, може би плейофи така за твой отбор. Израснахте много за последната година и половина, бяхте 6-ти миналата година на държавното първенство, тази година надяваш ли се на нещо подобно отново? Надявам се, да, защото момичетата, особено специално 2012 ще играят на 3 финала, на 12 годишни, на 13 и на 14. Надявам се да играем много по-добре от миналата, независимо, че децата ни е втори сезон, който играеме. За това време страшно много израснаха. Надявам се този турнир още повече да им помогне, да играем с по-голямо самочувствие и да си вярват повече. И най-вече на мене. Най-вече трябва. Сила, много ти благодаря, успехи за напред.